Къде беше толкова време? Бях на село. И как прекара? Ами първо, звънах на баба. Какво става, баба? Ще идвам на гости. Окей! Здравей, баба! Идвам ти на гости! Ей, баба, какво правиш? Ами, гледам готварския канал, гледам. Аз малко. Йо, баба, те вече ще правим купон. Имаш ли нещо против? С песня, живота не набра. Откакто съвсимо почита се гледам. Айде бе, няма ли да ставаш вече? 7:30! Кокошките! А? Внуче, виж каква тениска си купих! Баба, знаеш ли въобще какво пише? Не! Това защото не си издаде супата? Да, беше доста лудо. Гладен ли